Много ми хареса, много неща се научиха. Била съм, все още съм студентка и съм била на още 2-3 курса, но като цяло на този най-много информация събрах и промених доста от възгледите си, честно казано. Лекторите също бяха доста изчерпателни, отговаряха на абсолютно всички въпроси, на абсолютно всеки обърнаха внимание и като цяло съм много доволна.